Я да ми покажеш търку, търку, топките. Търку. Търку, търку. Къде ще е пъхнало това кръче? Кажи кола. Искаш ли да се обадим на баба? Ало, бабо? Бабо. А къде е кака? Кака Елица къде е? Кака? Кака? А къде са колите? Къде е колата? Кажи кола. Кажи кола. Кола? Кой ще паха кръчетата? Не играе с басейн. Търкул, търкул, топчица. Заклещи ли се сега? Да, заклещи се. Да ти помогна ли? Хайде. Ето. Айде покажи топките как се търкалят. Браво! Търкул, търкул, топчице. Търкул, търкул. И ти ли искаш да се пързаляш като топчица? Ми ти си малко голяма, то това не е пързалка. Това е само за топките. Я ми дай целувка. Дай ми целувка. Моля те. Ния, погледни ме. Ния. Ще паднеш. Ния. Дай целувка. Дай целувка. Хубав ли е басейна? Харесва ли ти? Да. Браво. Дай ми целувка. Моля те. Моля те. Търкул, търкул, топчице. Браво. Търкул, търкул. Дай целувка и кажи чао. Хайде. Браво. Кажи чао. Чао, чао.